Менюто за помощ се намира в горния десен ъгъл. Въпросната иконка под формата на слушалки. Натискаме на нея. Изчакваме да заради. И тук може да разгледаме добре познатите менюта, които остават същите, както и в старото приложение. Помощ с текущи поръчки, помощ при други проблеми, връзка с съпорта и често задавани въпроси. При нужда от допълнителна информация или помощ, моля да се обърнете към вашия управител и ние ще ви съдействаме. Благодаря. Менюто за помощ се намира в горния десен ъгъл. Въпросната иконка под формата на слушалки. Натискаме на нея. Изчакваме да заради. И тук може да разгледаме добре познатите менюта, които остават същите, както и в старото приложение. Помощ с текущи поръчки, помощ при други проблеми, връзка с съпорта и често задавани въпроси. При нужда от допълнителна информация или помощ, моля да се обърнете към вашия управител и ние ще ви съдействаме. Благодаря.